Тази година кампанията ни във връзка с Световния ден на болест на Бехтерев е с наслов "Връзките не са лесни". За да се включите в кампанията, имате нужда от телефон, обувки, за предпочитане ако имате оранжеви връзки. Ако сте с болест на Бехтерев, третия елемент, раницата, няма да ви трябва, тъй като да си вържем връзките е достатъчно голямо предизвикателство и без допълнителна тежест на гърба. А ако нямате болест на Бехтерев и искате да подкрепите кампанията, препоръчвам ви, вземете една раница, може и ученическа, достатъчно тежка или каквато и да е друга раница, която сте напълнили, и преди да пробвате да направите видеото, сложете на гърба си и тогава се опитайте да си вържете връзките. Това е усещането, което всеки от нас изпитва и без раницата. За да се включите, взимате телефона си, включвате го на видео. Може да е селфи видео, може ако някой вкъщи иска да ви съдейства, той да ви направи видеото. Включвате на видео, поставяте телефона, така че обувката да е в кадър, включвате запис и правите опит да вържете обувката. Наслова на кампанията е "Връзките не са лесни". Ако сте до 35 години и имате болки в гърба, продължили повече от 3 месеца, задължително посетете ревматолог, защото може да имате болест на Бехтерев. Клипчето, което сте направили, го запаметявате и качвате в социалните мрежи с хаштаг "Връзките не са лесни". Успех!